Здравейте, уважаеми зрители! Социална мрежа започва здрава като бетон. Това, което виждате, че се случва, в действителност не се е случило, благодарение на будни граждани и живи активисти. Остава обаче въпросът, защо някой би бетонирал дърво? Оплакваме се от управляващите, докато съсипваме онова, което зависи изцяло от нас. Социална мрежа започва, вижте как. Социална мрежа, очаквайте! Как артисти спазват дистанция с огън? Пламен Петков за играта с опасната стихия. Какво ще учат децата в час по религия? Кой и как ще преподава новия учебен предмет? Социална мрежа. Всеки делничен ден от 14.30. Не си играй с огъня. Основна препоръка към подрастващите. Днешният ни гост обаче опровергава стойността на този съвет, като доказва, че стихията може да бъде подчинена. Какво произлиза от това, ще научим от огнения артист Пламен Петков. Добре дошъл. Добре заварила. Къде ти огъня? Остави го. Що? На топло, в колата. Тук не можеш ли нещо да възпламеним? Еми, малко не може заради мерките. За сигурно ще ви пламне студиото. Ама навън. То това студио, да, щях да кажа, само не е горяло, но между другото съм ти донесъл тренированче пой, да пробваме малко по-късно, да видиш. Почни ме по-далече, какво е пой? Поя представлява топка на края, която гори, с верига и чрез нея се правят различни движения. А това е демо-версия, безопасно за такива като мене, които не трябва да си играят с огъня. Защото хората обикновено, никой не е роден научен на някакви неща и първоначално се учиш с горе-долу. Ето това е средството, с което се учиш. Това представлява, имитира поя, реално погледнато. Да се научиш първо да въртиш добре, второ да въртиш красиво, да се движиш и най-важното да не те пари огъня. Да не... А тебе парил ли те огъня? Парил ме понякога. Къде? Ами не, за слава Бога аз съм нямал някакви големи изгаряния, някакви такива травми. Обикновено, в смисъл, най-много нещо да ме е жувано по ръката, но не е било някаква драма. Нещо, което да не мине за ден-два. Белек нямаш? Белези имам, но ама не и от огъня. А от какво имаш белези? Други неща. От други неща са ти оставали. Mm-hmm. Добре, сега, първо, съвсем накратко, смисъла от професията огнен артист каква е? Къде е вашата сцена? В какви ситуации се изявявате? Коя е вашата публика? Ами, малко да почнем по-далече, смисъл, аз съм част от един уличен театър, там въртим огън, правим, близко сме до някакви циркови изкуства правим, ходим на кукили, въртим огън, различни инструменти и правим различни спектакли на различни сцени, перформанси, обикаляме по градове. Из цялата държава, даже сте ходили в чужбина, аз имаме. Последих. Къде? Доста участие в чужбина има самата формация, самия театър. За последно сте били, може би, в Русия, от това, което разглеждах. Да, бяхме с театъра. Беше много, много интересно преживяване. Виждаш една различна сцена. Ма как се озовахте чак там? Ами, по покана, то, мисля, театър е гостувал още преди това, преди, може би, 5-6 години са били там също така. Между другото, бяхме на едно много интересно място. По-миналата година в Украина бяхме. А, в Украина. В Киев. Един от най-големите огнени фестивали там. Мога да кажа, че там... Тоест, това си е изкуство с сериозни традиции. Да, там имаше огромен по мащаб фестивал, който горе-долу представлява не по-огромно от Борисовата градина. Това цялото беше различни сцени. Имаше над 15 сцени и най-голямата беше за огнени изкуства. И всяка вечер идваха хора от цял свят, които изнасяха различни програми и различни неща. И беше... Amazing. Там време е, колеги, да пуснем част от тези спектакли и от това какво наистина представлява. Имаме видеа, за да покажем и на нашите зрители. Отстрани изглежда изключително опасно, екстремно и рисково. Ето сега, къде се намираш тук? Ми, това са едни мои видеа, това се намирам тук, в България. Това е Царската гара. Не знам дали я знаете, където се намира близо до София. Много интересно и красиво место за снимки. Изглежда сякаш всеки момент ще си изгориш дрехата. Ами то това е смисъл. То това е изкуство. Изкуството много не е по-скоро да го гледаш на живо. Камерата малко го убива. В смисъл, че един вид, когато си там на место, усетиш звука на огъня, който шуми около теб, усетиш миризмата, те допринася малко към първичното и си много по...
си много въвлечен. Въвлечен в цялото това нещо, отколкото... Ама и публиката гледаш... ли чува шума на огъня? Е, чува, разбира се. Сериозно ли? Да. Е, това е моето огнено купче. Този огнен куп... Ти влизаш в него? Да, имам различни номера с него. Лично аз съм си го правил, благодарение на баща ми, разбира се. След третия или четвъртия път стана идеалния, защото той трябва да е от алумини, да не е твърде тежък, да не е Точно сега те питам, не е ли много тежко? Ами то това си тежи, да ти кажа, но това е баланса, който е допустимия за носене, с който може да правиш номера. Колко време можеш да танцуваш с този тежък куп, който гори? Ами доста. Той със самото представление с този куп е около 10-ти минути. Докато гори, разбира се. Но тук е трудното, че освен, че той е огнената стихия, ти трябва да ти се въртиш около себе си, върти се и куба и малко губиш представата къде точно се намираш и къде е лицето на сцената. Там е най-трудно. Това е най-трудното нещо да спазиш пред цялото това нещо. Имало ли е риск или някаква по-така ситуация застрашаваща теб или някой от публиката? Ами за щастие не, защото аз не мога да си позволя с куба да правя такива неща. Може и да не е с куба, с някое друго от средствата за въртене. Ами нямам пак някаква такава зверска история на някакво назапалване или някакви такива неща. Моля ти се, разкажи ми, как ти изпусна нещо? Той е хвъркнало. А, не, огнени инструменти, че падат по сцената. Случвало се. Еми, случва се сега. Хора сме, всеки може да сбърка и да направи нещо, но идеята е, че ти си артист и трябва да го импровизираш, да го отиграеш по някакъв начин. Да. Имаме една интересна история. Излизаме на едно участие в едно голямо заведение, върти огнения куп, всичко точно. Мица, имаме подготовка преди това, то се пои с едно специално гориво и доста неща има още. И аз какво съм поил, какво съм правил? Едната страна съм забравил да я напоя. И виждам на самата сцена, че едната пръчка от куба не ми гори. А те всичките пръчки горят без тази, която държиш. Така. И сме се оказват две. Еми, за щастие, никой не разбра. Абсолютно никой не разбра, но аз и знаех, че това беше някаква... Че има дефект. Супер тъпа грешка. Чак супер тъпа. Щом всички са живи и здрави, защото тук наистина ми изглежда, че има някакъв риск все пак за участниците в представлението. Изглежда обаче, че освен да можеш да въртиш по различни начини различни предмети, които горят, трябва да имаш и други умения. Вероятно има музика, вероятно трябва да се танцува. Знам, че вие освен това се дегизирате, много тематични са представленията ви. Разкажи ми за това. Значи идеята на театъра, не знам дали мога да му кажа името, което правим, той има над 100 костюма. Идеята е, че се правят различни перформанси, различни спектакли по различни тематики и съответно на база на това, зависимо с каква тематика играем, подбираме какви да бъдат огнените инструменти и какво шоу да правим. Примерно има много интересни паради, където може да се приема по градовете. Ние обикаляме от единия край до другия край, например на даден площад или на някаква главна улица на някой град. Събират се хора, тръгва след нас. То е супер интересно, особено когато видят хора с кокилите. То си е... Това може ли да се тълкува като нещо производно на старата българска традиция нестинарство? И тези, които стъпват в огън и ходят пожари, вие, които вече директно танцувате с... Между другото, това е снимка от Пловдив, Европейска столица на културата. Ние, нашия театър, съвместно с още един, имахме честа да участваме в откриването. Това беше много огромно огнено шоу, което правихме с над 20 артиста. Цялото нещо се случи в пеещите фонтани вътре. Това беше зимата, януари месец, бяха празни. Ние играхме вътре. Това е заради мерките за сигурност, от така ли, че трябва да има отстояние от нас. И това беше най-сигурният начин и най-правилният начин. Е, да, защото реално погледнато имаше страшно много хора и това беше... Така го бяха решили от Пловдив. Струва ми се наистина сега, като спомена отстоянието, тези спектакли много подходящи, особено в условията на пандемия. Нито артист с артист може да се доближи, нито артист с публика. Точно така. За щастие, нали, при нас винаги е имало отстояние от хората, винаги са имало мерки за сигурност и ние продължаваме да си работим както винаги сме си работили до сега. Спазваме, нали, всички препоръки на Министерството на здравеопазването и така. И така и шоуто продължава. Еми, шоуто продължава сега нормално. В тези условия има някакъв отлив, може би, на работа. Нали? Не е както преди.
Но реално се случват някакви неща, има ангажименти. Освен ти споменава в заведения, освен за заведения, за частни партиите, подходящи ли са тези спектакли, приспособими ли са? Разбира се, че са приспособими. Много от хората си поръчват или се интересуват. Те има интересно. Мисля, обикновено те намират във Фейсбук, пишат ти различни неща и всеки си има някаква идея. Смисля, примерно за някакви партията в момента е много актуално. Хората събират по някакви паркове, по някакви градинки и съответно питат, където е необходимо, взимаме разрешение. Да. И така. Защото това не може да се... Е така, просто да си излезеш и да въртиш огън някъде. Между другото, може би това е най-подходящия момент да ми покажеш как точно се върти. Защото аз до огън няма да се докосна, но поне да придобия някаква горе-долу, представа. Ето това представлява самия... Сега това се казва пой. Да, това е добре. Тренировачен пой. Най-важно. Само да ти покажа аз нещо. Да го пи... Добре. Да, сега ще го пипнеш. Най-простата му форма, която може да изглежда. Идеята какво е? Кога? Как се учим да въртим? Мисля, аз ще ти покажа просто някакви движения. Тук ще внимавам заради вашето студио. Ето, това е много готино. Нещо, а защо пристъпваш така от крак на крак? Добре, ми не е нужно да пристъпвам. Просто с мислих, че е част от танца. Добре. Не, идеята това е много сложно, аз това не мога да го направя. Покажи ми нещо, което мога да направя. Една ръка. Пеперуда. Това се нарича пеперуда. Двата пояса да разминати и ти мисля, че ще се справиш добре. Ето това е цялото движение. Да. Това са първи стъпки. Идеята е, че когато ти докато се учиш, аз ти обяснявам... Само ръцете в различна посока ли ги върти? Или... Пояс се върти в две различни равнини. Точно така. Сега се опитваме да съберем ръцете. А защо те се удрят? Се удариш, и мен ме удрят. Защото идеята е, че трябва да преразпределиш баланса. Ето сега това, ако гореше и вече щях и аз да съм. Какво да направя? Опитай още веднъж, опитай, обърни другата посока. Пробай е така насам. Заповядай сега седни. Добре. Знам, че нямам талант за това и не го практикувам, но ти как разбра, че можеш и как изобщо стигна до идеята да опиташ? Ми не е така. Смятам, че всеки един може да опита и може да се научи. Въпросът е, че трябва да имаш малко желание. И разбира се, това е нещо, което отстрани изглежда много просто. Както преди малко ти показах ето това движение, то изглежда много простичко, но няма проблеми с това цялото нещо. Идеята е, че когато искаш да правиш нещо, когато влагаш енергия, сила и ресурс, и нещата се получават. Не е толкова трудно. Трябва... Хубавото на поя. Поя като цяло дига концентрацията между лявото и дясното полукълбо на мозъка. Ами тоест, като нямам нито ляво, нито... Ама те прави по-концентриран. Това е като да се научиш да ходиш на въже. Ето, примерно това. Опитваш се да въртиш ръцете в една равнина, в която да се случат нещата. Просто. Ако си заложиш, примерно, по 5 минутки на ден да си тренираш нещо, аз съм сигурен, че примерно след месец имаш доста... Добър успех, примерно. Да, вярно, ще научиш едно движение. А ти след колко време от началото, откакто хвана пояс, след колко време завъртя истински огън? Ами, при мен беше малко по-абстрактно. Реално, аз за първи път завъртях на едно... Бях на морето, вечер, имаше огън и там видях две момичета да въртят огън и просто бях решил, че супер много искам да завъртя. И отидах при тях, помолих ги. Аз нищо не правих, просто мятах някакви ръце в наляво-дясно. Но тогава чух свистенето на огъня. И тогава реално се влюбих в огненото изкуство. Зимата, когато се прибрах, цяла зима тренирах в къщи. Мога да ти кажа, че с подобен тип, само че направено дълги чорапи, такива 7-8, вътре с ориз, леща, с различни неща ги пълних. Различни и хранителни продукти. Мога да ти кажа, че изпочупих целият апартамент. Мисля, това беше краха на всички неща в къщи, които някъде стояха по равчетата. Но да, това е кръга на шегата, но реално погледното, наистина, човек без да седне, да се научи да помисли откъде минава движението, да контролира ръцете си, няма как да стане. Много е подобно и с танците. Абсолютно, без да тренираш, няма как да се случи. Ти тренираш ли танци? Нужни ли са ти изобщо? Танцова култура необходима ли ти е, за да участваш в тези спектакли? Всеки един артист, който излиза на сцена, му е нужна танцова култура, начина по който се движиш, начина по който стъпваш. Мисля, това е основно. Най-вече това, което отделям най-много време за себе си, се опитвам да тренирам с различни физически упражнения и да се чувствам предимно аз по-добре. Добре, това, което не знаят нашите зрители, е, че всъщност на теб това е доста далеч от основната ти професия. Точно така. Ти си оператор. Точно така. А как успяваш да съчетаваш работа, която гълта ужасно много време и ресурс, с изкуство, което също взима своето, изисква постоянни тренировки? Еми, честно да ти кажа, малко е трудно, но реално погледнато, когато работиш хобитата си, смисъл при мен винаги се случва така. Всяко едно хоби, то след време се превръща в работа или в професия. Да. И то точно това се получава. Ами,
всичко си иска ресурс и всичко иска време да му отделиш. Мисля, няма как някой да стане или примерно много хора гледат отстрани и казват, а, колко е лесно, нали, еди какво си, но за всеки един артист, всеки един водещ, мисля, при теб също е така, доста години труд е имало, много за да бъдеш... Много ти знаеш. Тук, сега и ти на екран. Ти знаеш по-добре от всеки друг колко години. Точно така, труд. Че... Това, което се вижда на, като крайен продукт, е резултат на много усилия на всеки един човек, който виждаме с професия, с която се занимава. В живота играеш ли си с огъня? Метафорично. Еми, кой не си играл с огъня за живота? Всеки един, според мен, имал такива ситуации и се е впускал в някакви различни приключения. И какъв е резултата от твой опит? Еми, резултатът е, че трябва да гориш. Трябва да си напред, в смисъл, не трябва да те е страх, трябва да продължаваш и винаги, когато се чудиш дали направиш нещо, по-добре го направиш, защото после ще съжаляваш. Това ли направи ти по време на пандемията, докато се чудеше какво да правиш? По време... С тези колективни тренировки, които организира за ентусиасти и аматьори, които в последствие май толкова доволни останаха от резултата, че продължиха да спортуват и да тренират. Ми по време на пандемията беше доста странно, защото реално погледнато ежедневието, когато един човек е доста динамично, на мен беше доста динамично и в един момент... се оказа, един момент вкъщи, оказа между четири стени. Между четири стени и малко се чудиш какво да правиш. Аре, честно да си кажа, изчистих първата седмица, втората също и после хикс. И реших, така и така си тренирам вкъщи. Смисъл, много от моите приятели, където си говорим по телефона и постоянно се оплакваме, казват, че няма какво да правят. Смисъл, ядат много, чудят се какво, всички работят хоум офис. Напълняват. И напълняват. И просто реших да правя онлайн тренировки. Онлайн тренировки с собствено тегло, такива неща, с неща, които са достъпни. Подръчни до материали бита, в ежедневието. Шишета с вода за тежести, ластици, който има. Но като цяло... Ние имаме и нагледно можем да покажем една от тези тренировки колективни, които всъщност се случваха изцяло виртуално през програма. Да. Ами доста е трудно да се случват изцяло виртуално тези листовки, тези упражнения, защото реално погледнато, когато тренираш и когато не виждаш хората отстрани, трябва и да ги следиш и да показваш самото упражнение. Не е толкова лесно, но пък смятам, че хората, които влизаха, които участваха, имаха добър резултат за себе си. Добре, това ли е поредния случай, в който ти решаваш да превърнеш своя хоби в професия? Ами да, до някъде е така смисъл. Като цяло аз бях взел едно решение. Аз от много дълго години се занимавам с тренировки. Тренирам себе си, занимавам се с хендстенд, стойки на ръце, най-различни неща. Тези стойки на ръце ги включвам в перформансите понякога, когато имаме спектакли. И така или иначе съм отделил достатъчно от свободното си време да се науча, да имам някаква култура и да знам по начин, по който как да тренирам чисто упражнения за мобилност, упражнения за сила и т.п. И просто в пандемията нямаше какво да правя, реално погледнато много неща и просто реших да помагам на хората да си тренираме заедно. И после реши, че това може да ти се превърне в още една професия, трета поред. Това го бях решил малко по-рано, така или иначе. И сега надявам се скоро да мога да го превърна и в моя си професия. Тоест фитнес инструктор да станеш? Да. Какви са изискванията? Еми, изисквания има много. Мисля, че реално погледнато ние живеем в малко такива различни времена, динамични. На всеки един реално може да бъде някакъв фитнес инструктор, но според мен важното е да бъдеш много добре запознат, много добре да си... Много знания ли се изискват? Много нормативи ли трябва да се покрият? Защото това е отговорна работа. Не е лесно, именно ти го казвам, много отговорно. Смисъл, не можеш да хванеш някой човек и тук да го караш да прави клекове, да скача, да става, той примерно да има някакви проблеми с тялото, обаче ти да му кажеш въпреки това, давай, нали ще се случат нещата, няма проблем. Ми не е така. Смисъл, трябва наистина доста добре да познаваш, доста добре да определяш обема на тренировките, да си запознат, да видиш един човек. Примерно да го направиш когато дойде при теб тренира, да го направиш най-елементарния тест, да видиш колко може да кляка, какво се случва, какво му е ежедневието, каква е работа. Един човек, който работи от сутрин до вечер на компютър, той малко или много се обездвижил. Хората се опитват да бягат, да правят някакви неща, но движението е то основното, което ти дава реално погледното здраве. Имаш ли наблюдения върху мерките за сигурност в фитнес-салоните в момента? Ами да, в смисъл аз продължавам, аз си тренирам, ходя, посещавам си фитнес-зали.
Има. В смисъл, има, залите са си супер, има си, всички мерки за сигурност се спазват, хората, които си тренират вътре, си тренират. Да, може би има някакъв отлив, може би хората не са чак толкова много, както преди, но си е добре. Мисля, всеки си тренира, в залите си има дезинфектанти, няма какво се притеснява човек. Всичко, което е нужно, го има на лице. Отново те връщам на огъня с последен въпрос. Септември кога, или октомври, то това лято вече е непредвидимо кога идва и кога приключва, но когато вече няма възможност за представления на открито, същите тези огнени спектакли могат ли да се провеждат и на закрито? Разбира се, да, ние сме имали доста спектакли и през зимата, и на сняг, и на различни условия. И на сняг. Да, да, имали сме доста специфични интересни участия, така че това нещо може да се практикува навсякъде. Въпросът е да има публика, която да го гледа. Много публика ви пожелавам. Много ти благодаря. Уважаеми зрители, останете с канал 3, защото следват новините и веднага след това социална мрежа продължава.